Сега следва един интересен репортаж. Днес родните дизайнери няма прегради и те обличат редица световни знаменитости и по нищо не отстъпват на световните брандове. По времето на соца обаче, нашата мода е била капсулирана така, че да се ограничи запазването и влиянието. С тази цел през 1957 година Българската комунистическа партия е създала Центъра за нови стоки и мода, за да контролира уклона към капиталистическият начин на обличане. Все пак българите са се обличали модерно. Нашият репортер Йоана Великова ще ни срещне с един дизайнер от 70-те години, автор на известна марка от град Елхово. Гледайте! Така изглежда модата в България днес. Цветни, екстравагантни и различни дрехи в крак с западните тенденции. Българските дизайнери вече с лекота пробиват на модните подиуми, а техни творения са представени от световно известни модели. Нещо, което през 70-те и 80-те години на миналия век е било почти невъзможно в нашата страна. Но модата е съществувала. Имало е предприятия, които са изработвали дрехи, а ревютата, макар и без достъп за обикновения граждани до тях, са били част от различни технически панели и социалистически форуми. Един от емблематичните дизайнери за онова време е Васил Василев. Творецът от град Елхово, главен моден дизайнер на едни от най-големите модни къщи в България през 80-те и 90-те години. Никога не съм си мечтал, не съм предполагал, че ще се занимавам с мода, но така се случиха нещата. Започнах и работата ме увлече. И така, модата е... Интересно нещо, модата е привлекателен свят, красиви жени, дрехи, естетика. По това време България не беше много лесно да се занимава човек с тази професия, но имаше догми, имаше известно неразбиране, може би и някаква политика и преди всичко ни задължаваха едва ли не да се стремим да търсим някакви връзки с етнография, с бита на хората и с всичко, което е останало като история. Василев е посветил дълги години от своята творческа кариера на българската мода, която му носи национална и европейска популярност. През 1984 година пръв у нас създава ярки младежки модели в спортен стил. Първата иновативна колекция кръщава на свое име. Това беше една територия на времето, която не беше много добре развита. Общо взето, така имаше определена ниша. За мен беше любопитно и така с голямо желание създадох нов екип. Започнахме абсолютно от начало в нова среда. Имахме много трудности, но това, което така след няколко месечен труд се получи, ни подсказа, че сме на прав път. През годините на социализма е било трудно да черпиш и да взаимстваш идеи от западния свят и поради тази причина нашите дизайнери са се стремяли да създават оригинални модели. Модната къща беше в състава на Център за нови стоки и мода, което беше така експериментално стопанско обединение с цел прогнозиране и развитие на модните тенденции. И към него също имаше художествен съвет, който за времето си беше леко ретрограден и имаше спазване на много сериозни изисквания, като това да не повтаряме западни образци и да бъдем по-оригинални. И трудно се прекарваха колекциите през него, но аз определено имах успех по това време и така преодолявахме тези пречки. Представлявах някакъв особен интерес и за журита, и за стопанските ръководители, така че с това в това отношение нямахме проблеми. Васил Василев е работил за известни модни къщи зад граница, като има много успехи в Турция и признания за неговата работа. Успяхме да се докоснем до неговата работа и да разгледаме неговите колекции. Ето как започва. Подготовка, нали, за пътуване. Пътуване. Манекенките. Манекенките всички са български. Аз идвах тук в България, за да снимам колекциите. Летището. Хората, кучето и вече започва пътешествието, нали, на изток от рая. Според мен модата в днешно време не е толкова креативна, колкото беше на времето, защото тя се подчинява изключително много на изискванията, които големите модни централи създават, нали, и като че ли има някакво такова течение, по което всички се спускат, защото, пак повтарям, на времето, според мен, беше
не толкова комерциална, колкото креативна работа. И нямаше онова голямо желание непременно да присъстваш на пазара и да реализираш това, което правиш. Така че, според мен, малко ми е по-скучно сега. Днес обаче родните дизайнери обличат звезди като Мадонна, Бионсе и Лейди Гага. Надяваме се да сме ви вдъхновили и нашият репортер Йоана Великова да ви е вдъхновила за някакви различни модни находки. И в света на модата всичко се върти. Ако нещо е било модерно преди години, то сега отново се връща на мода, така че винаги може да сте в крак с мод.